Николай Нанков открива ремонтирания участък Горно Оряховица Арбанаси. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков ще посети област Велико Търново. Заедно с председателят на парламентарна група ГЕРБ Цветан Цветанов и кметовете на Велико Търново и Горна Оряховица, в 14.30 часа той ще открие ремонтирания със средства от бюджета на Агенция Пътна инфраструктура, участък Горна Оряховица Арбанаси. Участъкът е част от пътя Велико търново Откриването ще бъде в местността Арбанашко Бърдо от към Горна Оряховица. По-късно същия ден министър Нанков и Цветан Цветанов ще открият участък от улица Иван Мовтилов в град Горна Оряховица, реконструиран със средства от оперативна програма Региони в